втория епизод. Та-та-та-та-та. Където май днеска ще си направим къща. Още не съм измислил мястото. Това ще е място. Аз чакам за зелен. Пути ми си зелен. Значи брат ми идва. Марти, ма трудно ще ме намериш. Не бе, виждам ти името. И аз твоето. Ето, виждам ти името. И аз ти го виждам. Къде си искате? Само боето е малък. Айде, Марти, да ти къпи. Ема чакайте, само поне да си... Тихо, бе, Добате. Овца. Тук ще ми е фермата, точно където е застанала овцата. Това не мога да ти видя къщата. Де бе, Марти, бе! Че те убием, пак ще качваш планината. Тя е много лека. Аз се качих в по-труден път. Аз се катих лесно. Вау! Мене много помогна на вас, телето, да вас. Телето по моето име. Бахто и бе, те умрем. Малко е дива съм. Браво! Ти тупа долу. Марти, ти дам дърво. Ама нема да си давам. Нема. Нема. Пази се. Иначе това ти е фермата. Тоест моята ферма. Аз съм много гладен. Началния крафтинг тейбъл съм забрал да го взема. Ивана, ступа дърво за пръсти. И на мен ми трябват пръчки. Не знаеш, няма да си давам. Да. Аз ще събера един стак за тебе и един за мен. Не, аз имам един стак дърво. Попробвай си пръчки. Аз имам пръчки. Видя ли ми малката колибка Марти? Та-та-та. Готово? Ням-ням. А сега тупа дърво. Ту-ту-ту-ту-ту. Марти, става нощ. Аз имам един стак пръчки. Ама ти да вземем една. Не. Айде само за тая нощ да те... Нема да изживееме заедно. Или се махаш от сървъра. Остана тия врати, бе. Марти, айде малко, ти стъпи, ще дайте си.
за това. Дебе, Марти! Заради теб мен ме... Идвай и помагай, бе! Маха, май. Той... Абе, махай се, бе! Сега ще си направя къста и ти махам. Хайде, махам. И отивай да те ми мама. Аз ще си играм. Айде малко да те напискам. Добре, че на 70-та. То сега и на служебното му падне и вътре. Дайте го. И на моя телефон. Така, моят телефон. Паднават. Продължение на клипа започва. Айде, музика ми почне. Хора, върнахме се. Пробвах се да изтегна музика, но имам 2 вируса и забравете за музика. Хората... Хора, връщам се. Хора, надявам се да чувате музиката. Надявам се да чувате музиката. За кошмари, тя. Да го пожелали. Жега до теб. Жега до теб. Жега до теб. Абе, този е в червено, паднала и батерията. Какво просто е така? И тук ще ти включим твоята Ажли бум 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 бум. Там там. Bom, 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 imagine bomba, bomba, imagine bom, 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 tan, tan, yeah, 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 ладно, бомба, из-за кошмари, игра се превърнала в цунами, хора, имаме ли пари, всички са го пожелали. Марти! Като януари.
Надявам се да чувате музиката. Или да се смали. Се превърна в цунами. Температура минали пари. Което да се спи. Сега да път. Сега да се... сега да се... Сърцето виолет. Сърцето виолет, ново като януари. Братски, синовете няма. Едно в клетка, години сме държани. Няма да спи, ако няма и скандали. Дай ми Иванко, Иванко, прави на таблета. Какво? И ми изпрати. Хора, умрехме. От такива тъпи. Падай, бе, мри. Ето го. Това не е от интернета, това не може да влезеш. Това беше първата, бе, Иван. За интернет. За интернет ли? За това Google Play. И добре, тук няма ли игри да играеш, Марти? Ако няма игри, само ти седи. Хайде, що не се плати. Чакай, има първо свързан лист. Но що не мога да се свърша, бе, Ваня? Не знам. Това беше първата, бе. Голямо Б и М 5 седмици.
Като лято ми появи сърцето ти е лед, сърцето ти е лед, сърцето ти е лед, небе като януари. Анче бе, аз мога да си на... Но. Бомба. Може ли бом. Те заложени капани, като мислите са разпляни. За какво? Могил да направи. Това всичко друго да забрави. До теб, сега до теб. Без. Имаме ли пари, тялото ти всички иска пожелая. И още като си пратят работа. Ама той сега, да. Не знам, мамо, ще видим утре сутринта каква работа ще имаме, защото ние май ще имаме и четвъртък и петък, утре Кременя ще ходи с мъжа си и се разбрахме да се чуваме утре сутринта и може да, аз ако ходим с тех, ама утре ако не идем в петък ще идем. Ще видим, да видим. Сега както стане, толкова отиваме много работа в по-доход. Ще идем в петък по-добре. Че един предмет, ето сме освободени от психология, ще имаме един друг. Ама аз казах тая дали ще свърши утре, ама тя каза, че не си и петък ще имаме. Ще видим. Ема сега, нали, ти казвам, че зависи от работата. Какво да направим? Ако можем, ще идем. Ако не можем, ще идем петък и така. Ще видим. И така. Не бе, не сме говорили нищо. Не знам какво. Може и нашата, не знам. И така. Добре, а телевазка чухте ли се? Добре. Обаче, сладки, скъпости сега се малко ще лягат. Бом. Бомба. Бомба. Бом.
добре. И друго нямаме. И чухме се за малко. Нищо, биламе работа, приправата и мушата. И така, добре. Значи тия петък ще дойде. А яките ти е много хубаво, много си хубава снимка. Нали къде да е снимка? Ага. Ага. Сега до теб като лето в Миами, като като тия летна да като януари. И ще дойде той, като е казал, няма да е. Но след колко години сме държани. Но да си ти, ако няма искам да къдемо не покари. Като се сети. И даде ли ти ти тази ръка? Ма хубаво ти е. Бе, ти бе. То сега имаше нещо хора там. Време за това. Тънала победа си. Знам, да. Ама те какво те не се изпия? Кой чаша? И други ден, като го сменим, той ще скочи. Ето. Там, да. Ага. И мисля, той се спална. Не би сега успала Сега до теб. Сега до Само теб. седяха в дъжд. Хора ми след това да е за този клип. И чао!